Естественият прираст за 2013 година в Старозагорска област е минус 5,9%. За последните 3-4 години той е по-нисък от средния за страната. Тенденцията за намаляване на населението в региона продължава. Както в цялата страна, така и в област Стара Загора, тенденцията за намаляване на населението продължава и се задълбочава. През 2012 година населението е намаляло с 0,4% спрямо предната година. Отчита се и продължаваща тенденция на застаряване на населението в областта, като относителният дял на лицата над 65 годишна възраст е 20,2%, при 19,9% за 2011 година, т.е. наистина наблюдаваме тенденция за задълбочаване. Най-лоши показатели за прираст, раждаемост и смъртност са регистрирани в общините Опан и Братя Даскалови. Единствената община с положителен естествен прираст за 2012 година е била Николаево. Той обаче се дължи на огромното присъствие на ромски компактни маси в общината. Най-честата причина за смърт на хора в областта са болестите на органите на кръвообращението. От тях са починали 68,3%. Детската смъртност в областта е около и малко над средната за страната в последните години. През 2013 тя е била 9,4 на 1000. Вродени аномалии и болести на дихателната система, от които страдат преди всичко недоносени бебета, са най-честите причини за смъртност сред децата, каза още доктор Елена Канева, директор на РЕЗИ.